Здравейте, колеги, чуваме ли се? Добре дошли на нашия вебинар относно изчертаване на армировки с Design Expert плагин за AutoCAD и ZVCAD. Аз ще ви покажа някои основни принципи и команди за изчертаване на армировките. Стремена, пръти, изваждане на спецификации, редактиране и прочие. Демонстрацията ще направя с ZVCAD, тъй като ние тук ползваме ZVCAD, но абсолютно по същия начин може да се работи и с AutoCAD. Ако имате въпроси, може да ги записвате в прозорчето Questions и в така определени етапи от работата ще спираме и ще ги отхвърляме един по един. Първо ще ви покажа някои команди върху един съвсем прост пример, за да видите как се изчертават и надписват армировки. Да речем, че това е едно така, малко примерно фундаментче, правоъгълно, в което има мрежа в едната и в другата посока. След инсталирането след инсталиране на Design Expert, всъщност плагина за ZVCAD се инсталира заедно с Design Expert. При инсталацията той се зарежда автоматично под ZVCAD. Под AutoCAD не се зарежда автоматично, тъй като има много различни версии. Общо взето плагина работи от AutoCAD 2.4 до 2.14. Ако не се инсталира и не се появи менюто, значи ето това е менюто на плагина, може да го заредите и ръчно. Това ще го покажа, тъй като има доста време на време въпроси. За да заредите плагина, трябва да заредите меню файл и лист файл с команди. Значи меню файла се зарежда с меню load. Тук трябва да натиснете Browse. В последната версия на Design Expert файловете, които са с настройки, са в Local App Data. Т.е. може да напишете така процент, както е в инструкцията Local App Data. Или просто да копирате директно пътя от инструкцията. Отваря се папка, която на всеки компютър е различна. Тук има папка Design Expert, ZVCAD, меню. И ето това е менюто за ZVCAD плюс е Design Expert P. За AutoCAD е Design Expert A, а за ZVCAD е само Design Expert. За старите версии на ZVCAD. Лист файла се зарежда с командата appload. Направо отивате на Startup Suite, Add и от същото място процент Local App Data, процент Design Expert, ZVCAD, меню, зареждате лиспа. За стария ZVCAD е Design Expert, за ZVCAD Plus е Design Expert P, а за AutoCAD е Design Expert A. Това е всичко по зареждането на лиспа. Единствено, ако имате AutoCAD 2.10 или по-нова, трябва да заредите и VBA модула.
който се изтегля от страницата на Autodesk. Сега, преди да почнете да чертаете, може първо да отидете на настройки, да погледнете и да нагласите настройките на плагина. Това става от този бутон настройки. Тук първо може да изберете какви слоеве ще използвате за отделните видове обекти. Значи текстовете са в отделен слой, армировките. Осите, това е за стоманени конструкции, ако се чертае. Това също е за стоманени конструкции. Тоест за армировките се използват само тези две слоеве. Тези два слоя. Височина на буквите трябва да введете височината, която искате да излезе след отпечатването на чертежа в съответния мащаб, т.е. височината на хартията или височината в Paperspace. Съответно, тук като настроите мащаб, действителната височина на буквите ще се изчисли автоматично, така че винаги накрая да се получава 2,5 мм след отпечатване. Това ви позволява бързо да сменяте различни мащаби, без всеки път да се мъчите да смятате колко трябва да бъде висок текста в чертеж. Тук може да изберете и мерни единици, обикновено сантиметри, може и милиметри също се използва. Тази опция за кръгляване на 50 мм показва с каква стъпка трябва да се закръглява надписа на пръта в етикета, примерно 2 номер 16 по 500, дори пръта да е изчертан физически 502, той ще бъде закръглен на 500. Или съответно на най-близкото число до 50 мм. И тази опция динамични армировки ви позволява програмата автоматично да изчислява в реално време дължините и бройките на прътите, в зависимост от размерите на полето и да опреснява надписите на екрана. А след малко ще видим как точно става това. Ако тази опция не е включена, когато редактирате прътите, надписите не се опресняват автоматично, може да го направите ръчно. Така. Избираме значи мащаб 1:50 см. Така всичко е наред, натискаме ОК. Така, да започнем с изчертаването на армировъчните пръти. Има няколко начина това нещо да стане. Първо може да започнете от обикновени полилинии, като условието е да чертаете в слоя Bars. Значи написваме PL и чертаваме една полилиния. И тук още една полилиния. Това са и стандартни команди на AutoCAD или ZVCAD. Сега вече с помощта на програмата може да добавим данните, които са вече за армировката и да надпишем прътите. Затова използвате тази команда надписване на пръти. Искате бутона, маркирате пръта и тук попълвате номер на позиция, брой. В случая не го знаеме, програмата може да изчислява и бройките автоматично, ако знаеме стъпката и откъде до къде е разположен пръта. За сега ще пишем единица, тип, примерно номер, диаметър 16, дължината се изчислява автоматично, няма нужда да пишеме и посочваме стъпката през 20. Сега, за да се определи бройката, може да посочим зона за разполагане на пръта. Натискаме избери и посочваме откъде до къде е пръта, например от тук до тук. Да чертая ли зоната, значи може да избираме дали тези зони да се изобразяват или не на чертежа. Натискаме Yes и програмата сметна автоматично, че за този път ще ни трябва 16 бройки. И тук може да добавим и забележка, примерно горна армировка, долна армировка и така нататък.
Друго интересно по отношение на надписването, може да надпишете име на елемента и брой елементи. Ако изберете брой елементи 2, 3, 4, това си излиза в надписа като 2 по, т.е. примерно ако това е фундамент, от него имаме 2 бройки, ще изберем за всички армировки брой елементи да е 2. Стил на надписване има два стила. General е този, който ние ползваме, и United Kingdom е за Великобритания и евентуално Индия и други страни, които ползват British Standard. Така, ако изберете размери, програмата автоматично ще добави размерче на всяка права част от пръта в средата. Това мащаб е в случай, че чертаете в Model Space в някакъв мащаб, примерно всичко е двойно по-голямо. Ако чертаете всичко двойно по-голямо, примерно някакви стремена, тук може да изберете мащаб 0,5, за да получите действителните размери и действителната дължина на пръта. Примерно ако избера 0,5, дължината стана наполовина. Т.е. това ви позволява да чертаете в двойно по-голям мащаб. Така. И избираме въведи. Ето пръта се надписа и стана като един общ обект заедно с зоната си. По този начин това ни позволява лесно да маркираме прътите и примерно да ги копираме заедно с зоната. Ако искате да разместите отделните обекти, примерно за надписа, може да хванете ето тази точка в долния ъгъл и пък може да разгрупирате и групирате обектите. Значи ето тук с тези бутончета, ако натиснете изключи групи, вече може да маркирате всеки един обект от пръта по-отделно и да си го намествате. Когато включите обратно групи, тогава може да хващате цялата група. Може да направим също и с другия прът. Пак избираме надписване, маркираме пръта, той става позиция 2. Натискаме въведи. Може да му добавим и зоната в последствие. Ето има една команда за зона. Посочваме, че от тук до тук. Маркираме с пръта. Натискаме десен бутон и си изчисли автоматично бройката. В случая стана 21 бройки. Така. Ако искаме пръта да има вертикални кръчета, има и една допълнителна команда за добавяне на огъвки и куки. Избираме огъвки. Радиус на огъване може да го напишем или да оставим стандартен. Радиусът ще бъде изчислен автоматично в зависимост от диаметъра на пръта. Натискаме Enter. Дължина на куките 50, значи трябва да следите тук долу в командния ред какво се случва. Ъгъл на куките може да избирате 0,45 или 90, избираме 90 и кликате върху обекта в този край, в който искате да се добави куката. И куките се добавят и виждате как автоматично се опреснява и дължината на прът. Друг начин да чертаете може да като вмъкнете прът с готова форма и размери. Избирате командата вмъкване на прът. Появява се един прозорец, в който може да изберете пръти с различна форма.
Тук може да попълните размерите. С този бутон, примерно, тук може да напишете 390. С този бутон може да вземете и размера от чертежа. Кликвате две точки и тук се попълни 390. Защо не се попълни 400? Значи тук може да вкарате бетонното покритие и когато тук е въведено бетонното покритие, това ви позволява да взимате размерите по ръба на бетона. Вследствие на което не е необходимо да си създавате линия, която да ви очертава бетонното покритие, т.е. на всички елементи, които има да армирате, може да избирате точки директно по ръба на бетона. Също може да изберете да посочвате размера предварително, не предварително, а в момента на чертане, като включите тази опция чертай. Тук също може да изберете спрямо каква точка е подравнен пръта, или пък може да го обръщате огледално. Пример, ако трябва да е обърнат надолу, натискате ето това бутонче. В случая ще избираме долната лява точка. Ъгъла също може да го напишете, примерно 0, а може да се избери в момента на чертането. И тук избирате елементи 1, позиция 1, номер 16, бройката също може да оставите единица, после да добавим зона, номер 16 през 20. Размера ще го посочваме по време на чертането, вертикалните куки ще ги напишем 50, избираме вмъкни и посочваме първа и втора точка. След това добавяме зоната, първа, втора точка, избираме пръта, десен бутон, след това другия прът, вмъкване на пръти, вмъкни, чертаеме в другата посока, зона, избираме пръта, десен бутон. Както виждате, бройките се изчислиха по съответния начин. Когато имате много пръти с куки, които трябва да чертаете по този начин, е удобно, примерно, ако имате само от едната страна кука, превключвате бързо тук, вмъкни, чертаете пръта. Ако куката от другата страна обръщате огледално, вмъкни, чертаете пръта. И така нататък. Сега, нещо интересно за тези обекти. Ако да речеме в последствие, при така начертан чертеж, трябва да се промени размера на фундамента, примерно от 400 да стане 500, може да го промените с командата Stretch. В случая тя се извиква с S и Enter. Маркирате ръба на фундамента заедно с армировката. Посочвате първа точка и наляво пишеме 100 от клавиатурата и Enter. И при това нещо програмата автоматично опреснява надписа и бройката на съответните пръти. Тук бройката се промени, защото разтеглихме зоната, а тук дължината се промени, защото разтеглихме пръта. Ако копирате целият фундамент, например с командата Copy, първа, втора точка, програмата създава нов комплект от обекти, които се държат по същия начин. Т.е. това е удобно, ако начертаете един фундамент, след това искате още един, но примерно с различни размери, копирате първия, променяте размерите, примерно връщаме обратно 100, след това
тази посока, примерно 100. И при това нещо бройките и дължините се опресняват и получавате нов фундамент и така нататък. Предимството е, че обикновено при копиране много често се забравя да се пренапишат размерите и бройките или пък при тяхното пренаписване се бърка и се правят грешки, докато по този начин става по-бързо и риска от грешки се намалява. Така, има още един начин за чертане на пръти. Да речем, че имаме разрез. Може да чертаете и пръти по разрез, като кликате директно по ръба на бетона. Да речем, че имаме някакъв такъв елемент с по-сложна форма. Това става с командата чертане на пръти. Разбира се, може да си направите офсет като полилиния и да я надпишете, както в началото начертахме една полилиния, но така става по-бързо. Избирате чертане на пръти. Въвеждате си тук направо offset. Пишете O, 5 и кликате по ръба на бетона и пръта се показва изместен навътре с бетонното покритие. Натискате Enter, въвеждате данните за пръта и което е също удобно, ако натиснете въведи, пръта ще се надпише на място вътре в самия разрез, но ако искате да го изнесете отвънка, както обикновено става това нещо, може да натиснете копирай и да изнесете пръта с надписа извън разреза, а вътре да остане само копие на пръта. После при спецификацията копието не е активно, но то няма данни, ще се вземат само данните от пръта, който е надписан. По принцип, при изваждане на спецификацията се специфицират само пръти, които имат изкаран надпис. Това са общо взето начините за изчертаване на армировъчни пръти с плъгина. Сега искам да кажа и още две неща за командата за надписване. Първо, с нея може да надписвате и много пръти едновременно. Избирате командата за надписване. И, например, искаме на всички тези пръти да сменим диаметъра, така че да не е 16, примерно да стане 18. Може да ги маркираме всички едновременно. Да натиснем десен бутон. И сега всички данни, които са еднакви, общи за прътите, биват попълнени в този диалог. А където прозорчето е празно, означава, че тези данни са различни за някой или за всички пръти. Ако тук не пишете нищо, тези различни данни ще си останат такива, каквито са си. Ако напишете нещо, примерно тук напишете позиция 1, имайте предвид, че всички пръти ще станат позиция 1. Сега, ако тук изберем диаметър 18 и натиснем въведи, виждате, че на всички пръти се промени само диаметъра, бройките, дължините и позициите останаха същите, т.е. по този начин може да редактирате групово данните за множество избрани пръти едновременно. В случая хванахме и този прът. Ако искате да няма данни, някой прът, може да изчистите данните от пръта, като изберете тази команда изчистване на данни от пръти, маркирате пръта и готово. Ето може да покажа с този. Данните изчезват, остават размерчетата, но може да ги изтриете с дел.
Така. Общо взето това е за армировъчните пръти. Нека да им извадиме и една фигурна спецификация на това, което начертах. Значи, ако ви прави впечатление, след тези промени, които направихме, общо взето всички пръти си останаха позиция 1 хоризонталните и позиция 2 вертикалните, въпреки че те са различни. Това не трябва да ви притеснява и може да не губите време при изчертаването при всяка една операция да съобразявате дали пръта се е променил и да му сменяте позицията. Може да оставите позициите по този начин и накрая при изваждането на спецификацията програмата ще анализира автоматично всички позиции и ще ви предупреди, че има пръти с еднакви позиции, но различни размери или диаметри или нещо друго. И ако пожелаете, тя може да ги намерира автоматично. Значи избираме командата за спецификация, маркираме чертежа. Това ви позволява също, ако имате много чертежи в един файл, или примерно искате да извадите отделни спецификации за части от чертежите, да маркирате по-отделно всяка една част и да си изваждате собствена спецификация. Например, може да имате спецификация горна армировка, долна армировка. Така, натискате Enter. Сега програмата ни предупреждава, има различни пръти с еднакви позиции, да ги преномерирам ли? Давам Yes. Пише просто Y и Enter. А програмата ги преномерира и извади спецификацията на екрана, плюс количествена сметка на армировката. Сега това нещо за скопира може да го изпратиме в буфер и някъде примерно да отворим табличка и да речеме на Excel и да дадем Paste. Или направо, ако искаме да го отворим с Excel, може да дадем и запис като CSV. Excel. Така. И малко се претваря компютъра. Аз ще го затворя и ще ви покажа как. Само момент, трябва да изчакам. Така ще ви покажа как може да изчертаете спецификацията вътре в чертежа. Значи, за да сложите в чертежа, натискате чертай. Това тук е, това е от Excel, не записвай, така. Натискате чертай и трябва да посочите точка на вмъкване, която е горния ляв ъгъл на таблицата. Кликвате някъде. Трябва да съобразите така, че таблицата да не се застъпи с обекта, т.е. не кликайте тук, някъде ето тук. Така, след това затваряте и както виждате, фигурната спецификация се изчерта заедно с табличката с количествата. Така, сега всеки прът също е получил уникална позиция, както виждате 4 е различен, той е станал нова позиция, това е станало нова позиция, защото стана 490, тези си се запазиха, двата са еднакви, стана позиция 1 и така програмата определи уникални позиции за всеки един прът. Така, ако сега промените на нещо по чертежа, фигурната спецификация няма да се опреснява автоматично всеки път, тъй като ваденето е бавен процес, сравнително така изчислителна гледна точка.
Затова просто ако правите някакви промени, правите ги. Накрая упреснявате спецификацията, т.е. триете старата, маркирате на ново и записвате новата на нейно място. И още една полезна команда. Ще ви покажа зачертане на пръти в разрез. Ако искате тук, например, да се виждат точките от прътите в другата посока, има една такава команда за бързо чертане на пръти в разрез, като кръгчета. Избирате пръти в разрез, диаметър 16, разстояние между прътите 20, натискаме Enter и посочвате само начална точка и крайна точка и всички кръгчета си изчертаха наведнъж. Пример нещо такова. Има и една друга команда, пръти в разрез по обект. Може да приложите, например, при следния случай. Да речем, че имаме тук някаква стена и искате да направите вертикалните точки. Може да дадете offset, примерно на 3 см, там където трябва да дойдат центровете на прътите. Избирате тази команда, пръти в разрез по обект, маркирате полилинията, диаметър пак въвеждате, разстояние между прътите и всички точки се изчертаха на една стъпка. Колеги, имате ли въпроси до сегашния етап?